Здравейте, приятели! Котето как се ближи? Черньо! Айде! Как му харесва? Малкото ми котен. Сега ще покажем Нара. Тя тук ли още? Не знам. Сега ще покажем. Чао! Ето ги двамата котенца. Как се гушкат! Лили! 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 Кити! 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 И Кити! Кити! И Кити! Кити! И Кити! И Лили! Кити и Лили! Добре, сега ще покажа Нара. Ето как. Първо да знам, че звучи странно, но да, бърши лапичките, предните са готови, защото вкъщи ще изцапа. Сложихме нови килими. На мен не ми се иска да бъде ще кочина в втория ден, съжалявам много. Черньо избега. Ето лапичките са вече чисти. Кажи, Нара, къде ходиш? Ето те. Какво ще правиш? Добре. Ето те. Лили стана. При сестра ми ходи. И ето го Кити. Къде ходиш, Лили? Ето те. Лиляначко, къде отиваш? Лилиначко, ето кот. Виж как я хапе. Не. Стига. Не. Не, че. Стига се вира. Кой ти е направил, че? Добре. Кити, защо не ставаш? Стай да си играеш. Ставай. Оп. Дърпай това куче, бе. Тука, Нара! Айде бе, Кити. Само спинкаш. Бягай от тука. Мале, Кити! Какво прави? Не те е бяла, какво искаш? Черни дрехи носиш? Нека си ме кажеш. Мале, много ми се решил как си измениш. Аз? Добре, хора, ще покажа по-късно. Това беше от мен. Котето какво ми направи. Котето бял го направи. Виж я, тя само спи. А пък Черньо колко смучи.